Уважаеми дами и господа, добре сте дошли на днешния 24 август 2023 година на най-правилното място. Освен красиво и завладяващо, то е и точно това, на което само след няколко минути главните ни герои днес ще си кажат заветното «да» един на друг, за да отворят една напълно нова страница от тяхната и без това пъстра съвместна история. С теб разбрах какво е любовта. Да имаш небето, а да искаш една звезда. Плача. Много се радвам, че имах честта с Борко да дойдем да ти оставим бележника. И тогава, нали, след като те видях, му казах, че ти си моя човек. Един човек, който преди 10 години придружи приятел, за да си вземе бележника от едно момиче. Приятелят си взе бележника, а той взе момичето. Така всички спечелиха. Желаете ли съпруга Севги Байрам Юсеин? Да! Колко шум може да дигнем за най-новото семейство сега? Видях живота си на лента! Да имаш морето, а да търсиш капка вода. Да имаш целия свят, а да жадуваш един човек. Ако някой ме попита кой е той, ще му отговоря: остатъкът от живота ми. Обичам те.